В голяма степен това, което се случва в Народно събрание, репликира това, което се случва навън. Хората са изключително сепарирани. Народното събрание е огледало на обществото. От друга страна, обществото като ни изпрати там, ние трябва да намерим решение. Една партия като Възраждане блъска, изтръгва кабели и блъска на трибуна. Логично нейните последователи смятат, че това е възможно поведение и възможен начин за решение на проблемите. По същия начин и при нас, когато правим кампания, прибягваме до крайна риторика, след това, влизайки в Народното събрание, ние сме озадачени, че не можем да сглобим мнозинство без това да взриви обществото. Този си говори с онзи. Да, има две принципни червени линии. Едната е Възраждане, другата е Ново начало. Там нататък обаче не намерим ли диалог, път и разговор, то нас не чака катастрофа всички. Не за един или друг. Заедно, колективно, кумулативно всички сме в една лодка.